защо в скандинавските страни няма толкова много служебни коли, колкото има в България. И правиме сравнение между българския парламент и шведския парламент. Имах възможността преди години, когато бях изпълнителен директор на Българския форум на бизнес лидерите, с помощта на финландския посланник да участвам в среща на бизнес елита от Европа, където бяха Chief Executive Officers на всички големи европейски фирми, като започна с финландските коне, Nokia и други фирми. Оли Рен като комисар също присъстваше, госпожа Миглена Кунева също беше, Чубайс, министъра, който направи приватизацията в Русия и много други. Така, и там имах възможността да проведа няколко обяда и вечери с хора от правителството на Финландия, между които бяха заместник министри на външните работи и на икономиката. И аз ги запитах: имате ли служебни коли? Да, имаме. Ползвате ли ги? С какво ходите на работа? Те казват: не не с коли на работа, ползваме колело, трамвай, пеша. Казвам: добре, ограничават ли ви да ползвате служебните коли? Те казват: не ни ограничават, но ние просто не ги ползваме. Добре, каква е причината? Можете ли ги ползвате колкото си пожелаете? Те казаха: да, господин Тасев, можем да ги ползваме, нямаме ограничения, но на края на годината пробегът, който ние сме изминали с служебните коли, се устойностява, дава му се определена стойност и общата сума се добавя към нашия годишен доход и върху тази сума ние плащаме данък. Тогава ми стана ясно, че зад всичко се крие не само морал, и за това те имат толкова малко коли, но има и икономическа причина. Тоест, икономическата рационалност стои в много от голяма част от случаите, в които ние си мислим, че морала взима връх, а всъщност има икономически причини. Това е.